Здравейте! Здравейте! Ние сме Краси и Грища, които сме се събрали днес, за да ви представим едно видео, в което искаме да ви покажем колко много Бог ви обича и да помогнем на такива брати и сестри, които са загубили пътя в живота си, за да могат да получават свежа вода и прясна манна, за да може да напояват душите им Господа с откровение от Словото. И наистина се надяваме Божието Слово да достигне до вас с сила и мъдрост. Амин. Здравейте, вие сте с добрите новини от Господ Исус Христос. А сега да се помолиме. Татко, ние ти благодариме за откровенията, които си ни дал. Ние ти благодариме, че имаме тази благодат да ги споделиме на скъпите наши брати и сестри, които сега ни гледат, и да бъдат те благословени, защото ние сме много благословени. Амин. Ева по-на само близки кадри. Четем от Марк, 1 глава, 1 стих. Началото на благовестието на Исус Христос, Божия Син. И така, скъпи брати и сестри, за нас какво Господ откри днес? Началото на благовестието. И ето, това е добрата новина, че планът на Господ за спасението на света и на всички поглъбени дойде да се изпълни чрез Исус Христос, Неговата любов. Божия Син, който избра да покаже своята любов в Него, така че и днес да продължава да я показва чрез своите синове и дъщери. Това, скъпи брати и сестри, сме аз и ти, и всички ние, които сме царско свещенство, сме призвани да се радваме на Неговата любов. Ние желаем да показваме Божията любов и знаеме, че Господ желая и вие да показвате Божията любов, както Исус Христос. Втори стих. Ето, аз изпращам пред лицето ти вестителя си, който ще устрои твоя път. Така е записано в книгата на пророк Исаия. И ето в този стих какво Господ откри за нас и за вас. В този стих се подготвя тази величествена сцена, в която Святия Дух свидетелства за идването на Спасителя, в която се вижда идването, триумфалното завръщане на Царя на царете, триумфалното идване на Спасителя, Господа на господарите, който е дошъл лично за мен и за теб в днешния ден, стига ти да го поканиш. Време, в което много старозаветни светии са чакали и са търсили да видят с очите си, но наистина, благодарим на Господ, че Той открива всичката тази слава за нас днес. Амин. Трети стих. Глас на един, който вика в пустинята: пригответе пътя за Господа, направете пътеките за Него. Амин. И ето, в този стих Святия Дух, който е записал как вика към нас с глас: оставете греховете, искайте да живеете в пътя на Господа, искайте правдата, която Господ има за вас, искайте новия живот, който Господ е приготвил за вас. Господ, който е направил път, по който всеки един може да мине. Всеки един, това сме аз и ти. Когато преценим и решим наистина, че е времето да се оставим от тези грехове, Господ е готов да ни прости и да даде своя Син в изпълнение на нашия дух. Благодариме на Господа, че Той е направил пътища, за да може да ходиме не в тръни, не в кал, но да може да минем по един хубав път, който самия Той е направил за нас, за да може не да се спъваме, не да има кой знае какви препятствия, но Той приготви пътя, който никой човек не можеше да приготви. Пътя, който води до небето. Един славен път, една пътека, изпълнена с величие, слава, с любов. И това е направил нашия Господ. И този Йоан, чрез Святия Дух, вика и днес казва: има път, следвайте пътя, влезте в пътя. Не дейте да седите в пътищата на света, там има само погибел, там няма живот. Влезте в пътя на Исус Христос. Той не го живя за себе си, но Той го живя за нас и всичко това Той го направи за нас, за да ни покаже и да ни свидетелства колко много ни обича. Наистина, Бог не направи нищо за себе си, но всичко, което направи, го направи за мен и за теб, за да ти покаже, че те обича. И сега ще прочетем 4 стих. И с това ще завършим. Йоан дойде, като кръщаваше в пустинята и проповядваше кръщение на покаяние за опрощаване на греховете. Прекрасно.
хубаво е да погледнем Йоан Кръстител и да разберем, че и нашето служение днес в света е следното. Да се обърнем към света и да ги приканим с думите да се покаят, защото Господ наистина е готов да им прости и това свидетелство, това слово е актуално за всеки един днес. И ето, покаянието и кръщението, което ще донесе нов живот за всеки, ще освежи душите ви като река, която минава през пустинята. Ще освежи вас самите, както един поток освежава хиляди градини, за да даде нов живот. Така и самия Господ, с Неговия си дух, с Неговата сила, ще ви освежи и ще ви накара да разцъфнете и да дадете плод в Неговото царство, в Неговата градина, обгрижвани от Него, обичани от Него, защото това е вашето място. В градината на Господа едно прекрасно цвете, едно прекрасно растение, където да живеете и да се радвате на Неговата любов и на компанията на всички останали, които са заедно с Него. Амин. Всичко това ние го преживяхме и живееме нов живот. Ние и в момента преживяваме всеки ден да цъфтиме, да растеме и да бъдем здрави, да бъдем силни, да бъдем радостни и да бъдем богати в Бога, не само финансово, но и здравословно и душевно, и да имаме наистина мир, да бъдем хора на мира, да носиме добрите новини, както току-що ние ви представихме добрите новини от Господ Исус Христос, да ви донесат и на вас добри новини. Той, Исус, каза: аз не ви давам както светът, защото светът ви дава лоши новини, страх, съмнение, притеснение, но аз ви давам моят мир, където няма страх, няма притеснение, няма плач, няма скръб, няма болка, защото Исус Христос понесе всичко това на кръста, за да може аз и ти днес наистина да бъдем добре. От нас това беше. Желаем ви хубав ден и Благословен. Бог да ви благослови.